Аз ти казах, че ще ни изгонят от пред министерството. Сега 10 минути, какво да снимам? Защото ти пък на тебе светлината забаш пред входа. Хубаво е. Добро утро, София! Аз съм Правда Праданова. Аз съм Бабрил Бабрилов. И вие сте с шутините на седмицата. В найлонов плик беше намерено изхвърлено недоносено бебе в кофи за смет в квартал Дружба 1. Съвсем адекватно на ситуацията, мижав процент от населението ще се кахари и възмущава в социалните мрежи минимум 3 дена, но в никакъв случай повече от 7, защото PTSD-то се обажда и сме страшни емпати. Ние го преживяваме и да се самосъхраним просто. А високообразовани люди от мъжки пол в социалните мрежи изразяват своята гражданска и морална позиция, че аборта у нас трябва да бъде забранен със закон. Да, това със сигурност е най-адекватното решение, вследствие на което кофите ни за буклук ще преливат от живот. Но това е християнското нещо да се направи, нали? Да довлечеш някого против волята му в преждевременен ад, без да е съгрешил още. Но ти със сигурност ще отидеш в рая. И продължаваме сагата с наблюдателни, прозорливи и изключително емоционално интелигентни хора. Майката на 22-годишният Николай Златков в интервю споделя, че от там, откъдето са показани записите, всъщност не е имало камери. Останалите от нейните твърдения също са абсолютно противоречиви на всичко, което виждаме и чуваме. Но, поне коментарите не разочароват. Хората се чудят за най-съществените въпроси, а именно защо майката не е потънала в сълзи и сополи и как така е толкова спокойна пред камерите за интервюто, за което, да, би трябвало да се събере. Това не е случайно, нали? Не мисля. Изведнъж в социалните мрежи всички се оказахме с дипломи по психология и дълбоки познания за психосоматичните проблеми на всеки във всяка ситуация. Да, какъв е изводът? Тя е съучастник. Благодарим ви, че бяхте с нас. Аз съм Правда Правданова. Аз съм Бабрил Бабрилов. Нашата мисия е шутовска емисия.